Шкумата. Намираме пред един радиоприемник, искаме да чуем най-новия екип на най-известния състав и започваме да го търсим по станциите на радиото. Да видим какво ще се получи. На цигулка. Съпровожда на пиано председателят на ТКЗС-то, който ще прочете доклад на тема по възпитание. Укърмачетата. Радио... Пардон. Радио Белград. Експо. Драги слушалци, ако искате ваша жена да има бели зуби, купете и българска гума за джвакане и дал. Како пише на сръбски ще прелеци, шопли се, озвери се, ополи се, яко го нема на трена, прецепай го на пътта.